Либерализацията на енергийния пазар ще промени условията на снабдяване за битовите абонати, общинските администрации, учебните и социални заведения и малките фирми, които все още са на регулирания пазар. Това каза в Русе заместник министра на енергетиката Николай Николов по време на представяне на либерализацията на енергийния пазар. Защита на интересите на всички от решаващо значение са прозрачността и почтеността в търговията с електроенергия на едро, за да се избегне определянето на твърде високи цени за крайните потребители и за да се подкрепи доброто управление на енергийните предприятия, независимо дали те са държавни или частни. Стриктното прилагане на регламента относно интегритета и прозрачността на енергийния пазар, наречен REMIT, ще повлияе за прозрачността при търговията на едро и ще даде възможност за бързо откриване на проблеми като пазарна злоупотреба или антиконкурентно поведение и за подкрепа на намеса на органите по конкуренция. В условията на свободен пазар цените за достъп до мрежата и за пренос на електроенергия ще продължат да се регулират от КЕВР, като крайната цел е единен енергиен пазар за целия Европейски съюз.